Здравейте, аз съм Галя от movabg.com и днес отговарям на въпрос, който дойде по имейл. Въпросът е следния. Дали прибирането на плешките назад и дърпането на плешките надолу, за да се поддържа добра стойка, е добра идея или по-скоро може по някакъв начин да навреди? И това, което мога да ви поканя да направите, докато ме гледате в момента, заедно с мен, е да опитате да направите това. Първо застанете в тази стойка, която на вас ви е удобна. Може да си представите, че сте си седнали на работното място или пък зад волана, там където искате да проверите каква стойка е удобна за вас. Отпуснете се, така че да ви коства най-малко усилие да поддържате стойката си. Така че частите на тялото, главата над раменете, торса над таза, да се един над друг и да ви е сравнително спокойно и отпуснато, позволявайки на скелета да се подравни сам спрямо повърхността, върху която сте седнали или сте прави. И ако поради някаква причина не ви е удобно или не ви е комфортно по този начин и предполагате, че би било по-добре да приберете плешките назад, приберете плешките назад, надолу, както сте се научили от ваш преподавател, може би от терапевт, с който сте работили, или майка ви е минавала зад вас и така с леко окуражително потупване ви е казвала да си приберете плешките назад и надолу. Приберете си плешките и вижте, задържайки тази позиция няколко минути или няколко секунди в моя случай, дали ви става леко неудобно. На мен ми е доста дискомфортно така. Така че отговорът за мен е прибирането на плешките назад и надолу създава дискомфорт. Аз не се чувствам добре и затова ще ги отпусна. Може да опитате и друго. Да видите как дишате. Може да си поемете въздух няколко пъти в по-отпуснатата, по-комфортната позиция. Със свое собствено темпо и ритъм. И след това да приберете плешките назад и надолу и отново да опитате. И да видите дали не ви е по-трудно да дишате. Аз вярвам много често, че това, че се сгъваме на работното си място, е по-скоро заради това, че не можем да дишаме добре и не ни е комфортно в тази позиция, отколкото от мързеливи мускули или от това, че тялото не умее или че не може едно или друго. Би било добре да започнем да мислим за това, че отношенията между мускулите, съотношението между мускулите и техния тонус по предната и задната част на тялото, по-скоро зависи от това каква е физическата ни активност през цялото време и как извършваме движенията в живота си, а не толкова е функция на статични позиции и начина, по който принуждаваме тялото да застане в конкретна правилна позиция. Затова по-добре е да имате редовна практика за работа с предната гръдна стена, цялата мускулатура между гръдната кост и раменете, големите мускули на гърба. Това са умения, които са свързани с висене, с дигане на ръцете над глава, с изнасяне на ръцете в страни или зад тялото. Всичко това са умения, които ние преподаваме в нашите вебинари. И е толкова важно човек да има редовна практика за работа с мускулатурата на тялото, за да може, когато след това сме седнали прави зад волана, тялото естествено да намери онова подравнено положение, в което му е лесно, в което не коства усилие и създаване на излишно напрежение, за да се пригодим към конкретна правилна стойка. Затова движете се добре, следете качеството на движението си и вашите статични позиции ще отразяват добрите отношения между мускулите, а не толкова зададена конкретна стойка, която сме решили, че е правилна. От мен, Галя, за сега чао и ще се радвам скоро да правим заедно упражнения във всичките ни възможни варианти, дали в видеоматериали, които са на нашия сайт, на Facebook страницата или пък в някои от по-големите програми, които предлагам. Чао за сега, движете се добре, чувствайте се добре.